Какво правиш? Какво правиш ти, бе? Ехо! Да? Какво правиш? Не ме интересува. Можеш да гледаш в бъдеще? Да, мога, Румене. Тогава ми гледай. Трябва да седнеш ето там. Боже, Господи. Бе, какво правиш, бе? Опа, без нещо. Бе, ти от ли си? Какво е това? Айде, започвай! Аре! Какво ти става, бе? Ставай! Имаш негативна енергия. Имаш вампир, двойник, който ще ти прецака абсолютно всичко. Пази си от приятел от миналото. Но аз убих всички от моето минало. Ами явно не. Не. Няма да се занимавам повече. Чао! Време за отношение. Какво означава това? Не се безпокой, няма да стоиш дълго време там. Така ли иначе, скоро време ще те убием. О, така ли? Ще видиш, че. Но какво си направил? И да искаш. Не можеш да излезеш. Чао, чао, приятни сънища. Абе, Борисе, може да ми покажеш онзи двойник, за който говориш? Да, шо не? А къде е? Ей, там наблизо, спокойно. Какво прави там? Но заключи го с магия, да ни може да излезе. Боже... Борисе, къде е това тъпо място? Аз вече измръзнах, наистина. Ето го! Мяри най-сетне, по-бързо малко. Няйде идвай! Скъпия ми двойник и тъпата вещица. Нека да ги видя те калеши. Ето го изордо. Но как прилича толкова много на мен? Не знам. Ако искаш, може да се поговориш с него малко. Ще бъде странно, но добре. Той на портала. В смисъл, където е портал? Тук. Иначе и ти ще се осъдиш там. Добре. Аз ще отида и там. Добре. Чао. Но защо приличаш толкова много на мен? Няма да отговарям на твоите тъпи въпроси. Може да ми обясниш какво се случва? Вече ти казах, че няма да отговарям на твоите тъпи въпроси. Ти не чуваш ли? О, Румене, какво правиш? Как си? Не се свежда до бая време? Да. Добре съм, как си? Аз съм добре. Супер. А ти къде се губиш? Не знам, там се разхождах и... Тъй. Дори не знам кой е. Какво викаше? Нищо. Добре. Може да ти прозвучи малко странно, но магията съществува. Да, иначе как се живи Алекс? Време е да научиш истината. Аз не съм Румен. Защо ме боли толкова главата? Скоро ще стане много забавно. Поне беше вкусен. Защо ме боли толкова много зъбите? Не задавай излишни въпроси. Време е да научиш истината. Според теб, защо ви е гонил така нареченият бандит? Не знаеш. Накара го да вземе скъпоценният ми Румен. Трябваше ми за едно тъпо проклятие, което не съм изпълнил вече 2 години. Ти ще ме помогнеш да го направя. Защото вече имам всичко, което ми трябва.
Това е всичко, което трябва да знаеш. Хайде, тръгвай се. Какво пък стана с това Валентин? Що пък да не вчера да го видям? Но пък какво се е случило с Валентин? Не интересувам. Всичко се е получило като по план. Време е да разкатая играта. Абе, случайно да знаеш какво е станало с Валентин? Откъде да знам? Защото сте едно близо и... Да. Ако нямаш други въпроси, просто се разкарай. Пречи ни на играта. Петре, той ще търси неприятности. Едно ще му покажа. Петре, спри! Какво спри? Не си го е тук! Спри! Какво? Остани да се поговорим малко. Какво искаш? Прекалено е дълго, ела да седнем ето там. Какво стана с Валентин? Самоуби се. Имах предвид самоуби се. Мисля, че знам какво е направил. Какво? Може би се е опитал да стане дявола и вече е станал. Какво? Преди години аз се опитах, но не стана. Това е всичко, което знам. Айде, аз ще тръгвам, защото спеше ме чака. Добре. Астрамандри, Рома. Проклятието на Валентин скоро ще задейства.